Изискват се доста лишения, за да успееш тениса. Това е доста скъп спорт. Ами да, определено, както вече казах, трябва да си пълно отдаване. Продавала си мартиници с сестра. Ами да, като бяхме по-малки, това да беше голяма страст да правим мартиници и на 1 март да ги продаваме. И как вървеше бизнеса? Еми, не бих казала, че беше много печеливш, защото бяхме на минус накрая. Но значи, просто не е бил печеливш. Но пък беше много, някакси беше много забавно, защото ние на практика за 1 март се готвихме една година. Някъде от 3-4 март вече почвахме да правим мартиници за следващата година. И така имахме доста богат асортимент. Също, доколкото знам, са си продали картини, коли, твои близки, за да може ти да успееш в тениса. Да имаш пари да пътуваш. Кой направи най-голямата жертва? Ако може въобще да се степенува. Не може да се степенува, защото... Какво са направили те? Дядото и баща ти? Ами, баща ми винаги е бил най-големият двигател. Той винаги е движил нещата. Той продаде, нали, колата. Продаде си колата? Да. Каква кола беше? Ами, те бяха няколко. Имахме Голф двойка. След това имахме едно Венто. Наложи да ги продадем, за да мога да пътувам по турнирите. Също имахме няколко картини на дядо ми вкъщи, които също се наложи да продадеме. Докато другия ми дядо, Никола. Дядо ми е много известен и много добър художник. Другия ми дядо Никола, всъщност, той много ми е помогнал, защото той си имаше така от наследство, имаше си ниви, гори и така нататък. И продаде част от тях, за да може да ми помогне да пътувам по турнирите. Значи, така как да го кажа, вярвали сте, обичали сте? Ами да, той дядо ми, разбира се, не ми е помагал само с пари. И цялото ми семейство, те винаги, за мен най-важното е, че винаги са ми подкрепяли емоционално и винаги са ми показвали, че са зад мен. Дори като губе, примерно 5 пъти първи кръг или нещо такова, винаги са ми показвали, че знаят, че един ден се представя добре. Усещаш, че липсата на дядо си? Ами да. Определено. Ама хубаво е да имаш такова семейство. Много. Значи рядко така хората застават. Да рискуват всичко в едно. Един талант, всичко, да цяло семейство да вложи всичко. Да, в моят случай беше така. Талант или характера? Кое е по-силно при теб? Ами, предполагам, че е смесица от двете. Още от малка баща ми винаги ми е казал, че имам талант. Но също така казал ми е, че и така, и че характера ми е на победител. Предполагам, както казах, и смесици от двете. Пък и от други качества, разбира се, то не може да е само едно или друго. Обаче преживяваш, да ти кажа. И... Преживяваш подкрепата на семейството. Ами да. Мисля, че си благодарна. Да. Определено. Имаме зрител на телефона. Какво си купи с първия спечелен хонорар от тенис? Ами... Първият спечелен хонорар беше от държавното за жени. Благоевград го спечелих. И тогава мечтата ми беше... спечели? Не си спомням, честно казвам. Държавното за жени не е да са били много, а? Не, не. За съжаление и за моя изненада, наградните фондове на държавните първенства и за мъже и за жени не са големи. Но тогава си купих телевизор. Много исках да си имам телевизор в моята стая. А сега? Сега вече повече са наградните фондове. Ами да, това е, както казах, тениса дава голяма възможност за реализация и може да бъде и професия. Къде живееше в Лондон? Пита Иван Методиев. Ами там първоначално си бях резервирал един хотел, който беше много интересен. Защото
типично по-лондонски, коридорчета бяха широки 50 см и виждайки... Това не може да минеш там. Ами трудно, трябваше да се обърна така по специфичен начин, но виждайки в стаята, братата си удърши в леглото. И беше изключително тясна, всъщност беше доста скъпа. Но там имах резервация само до... Мисля, че беше до третия ден на турнира. По-нататък бях решила, че ако стигна по-напред, ще си удължа резервацията, но за съжаление, стигайки по-напред, нямаше места в този хотел вече по-нататък. И в един момент останах, взех си куфарите и не знаех къде да отида, защото по това време в Лондон беше много трудно да си намериш хотел веднага. Обадих се няколко хотела, всичките бяха напълно резервирани, нямаше никакви места. И тогава се обадих на... Той беше там, на Стефан Цветков. Той е президент на нашата федерация по тенис. И той така ми оказа пълна подкрепа и съдействие. И веднага ми намери място в сградата на посолството в Лондон, на българското посолство. Където се оказа, че всъщност е много приятно място, в много хубав квартал. Много хубава къща, да. Да. Отдавно много хора имат мераци за нея, доколкото съм чувал. Ами, виждам защо. Наистина е много хубаво място. Да. Ми да те попитам нещо друго за приятеля. Да. Имаш ли си приятел, любовта? Имаш такъв въпрос между другото на Мила 966 от мета. Аз го задавах още в началото на предаването. Имам жена си приятел, е, да. Приятел. Това тук с него, с това ли е той? Да. Да. С какво се занимава той? Ами той в момента се занимава с бизнес. С бизнес? Да, но преди е бил футболист. Футболист? А от Свети, ти ли Бруте? Не, той не е... Какво намирате толкова в тия футболисти? Аз не мога да разбера. Той не е типичният футболист. Не е типичният футболист. Какъв е типичният футболист? Айде да те питам. Еми ти го казваш сякаш е някакъв манекен. Мисля, когато има гадже с футболист. Еми... Явно има защо. Бързи са им краката. Как се запознахте? Ами... Това е дълга история, честно. Дълга казвам. История? Добре, да не навлизаме в нея. Но той, за съжаление, се е контузил много сериозно. Два пъти е късал кръстни връзки на коляното и затова се наложило да прекъсне... Позволяват ли да се чувстваш като жена, т.е. спорт? Защото ангажиментът ти е доста мъжки. Не, че може да се дели така на мъжко и женско, но... Да, разбира се. Една голяма битка. Не виждам защо. Тук те виждам и на плазмата. В едни интересни одежди, интересна фотосесия. Добре изглеждаш, да ти кажа. Благодаря. Заедно ли живеете? Кой готви къщи, любимото ти ястие? Ами... Янко Маринов. Да, може да се каже. Майка ти каза, че се храниш от тях, но... Еми, всеки предпочита да се храни при мама от време на време. Кво ти готви най-добре? Майка ми? Да. Ами... Тя се справя доста добре в кухнята. Квото и да сготви, се е добре. И кучето ти гледа не е малко. Ами да, но държа да отбележа, че първата година аз си го гледах без въобще не и на помощ. Но... Суетна ли си? Ами да, може да се каже. Те си на модата? Да, определено. О, обувки като всички жени. Обувките са ми голяма страст, да, но много страдам, че са много високи, много високи. Все си харесвам някакви обувки на 15 санта, пък не ми върви да ги носи. Какъв подарък имам за тебе? Знам, че това е един от любимите ти филми. Секси и града, нарекли сме го Цвети и града. Виж как те гледат и ти завиждат. О, мерси, много хубаво. Много интересно. До година на Уимбълдън? Пиронкова как се представи? Това е другия въпрос. Сега предполагам има някакви очаквания, видиш ли. Като отида на Уимбълдън, ще трябва да играе финал. Не, за мен лично не е по-трудно, защото аз познавам себе си и не си слагам някакви очаквания от хората, които имат към мен. И... Христо Стоичков те посъветва да не обръщаш внимание на всички, които се снимат с теб. Ще го послушаш ли? Да,
Да, може да се каже, че това е един добър съвет, но аз не мога да кажа, че съм се снимала с много хора. Как би продължила израза «нека говорят»? Нека говорят, пък аз ще играя. Ха, супер! Благодаря за този разговор. Уважаеми гости, от съгласие говори и представяхме Цвета на Пиронко. Това беше всичко за тази неделя от нас. Гледайте ни следващата, точно в 16:30 часа. Така стоят нещата. Сега останете с новините на BTV.